Поглътни, Байгани и тримата глупаци. Днес всички ние по души сме си раци. През 89-та това ли бе идеята? Днес сме смачкани да седи в мизерията. Днес като сираци в родния си дом сме чужди. Избягахме навън за да посрещам своите нужди. Сега ви чувствам по-близки са народници мои. Децата ни навън пораснаха и създадоха свой. Запомнете, България е наша, малки и големи, както умиращи на живота поддържащи системи. Смелия войн май вече е само предание. Ни трябва стачка въоръжено въстание. Говорят ни лъжи и ни карат да се мразим, да не сме едини, за да не можем да ги изгазим. Време е да застанем срещу тях и да сложим край на този грях. Нека в името на близките ни скъпите, заедно да сложим край на мъките. Не забравяйте имената на героите, пазете ги в себе си, продължете да се борите за нашата свобода. Хиляди умряли са под клетва, нека да осмислиме тяхната жертва. Не забравяйте имената на героите, пазете ги в себе си, продължете да се борите за нашата свобода. Хиляди умряли са под клетва, нека да осмислиме тяхната жертва. От нас зависи какво ще е емигрантската картина. 8 милиона и 2 пъти по 8 в чужбина. Това ли е България? Била на 3 морета, която днес е вкъщи долети ще той в самолета. 45 години ни мачкаха комунисти, днес на власт са техните близки. При поредната стачка, поредното мелене, мения те заслужават да гният в белене. Колко са били убити по кариерите, камените, колко хора погубиха бокуците, в концлагерите. А днес е болни пълна до тъщерката на кмета. Не нас на тях трябва да глоскат и висе прасета. Много неща са извършили, които са непростими, да излеем добата трупа на повече от 45 години. Писна ми да ни покриват с лъжи и своите, а в поголове истината винаги изплува отгоре. Могат да се изрекат хиляди лъжи, но един ден истината винаги ще излезе наяве. Не забравяйте имената на героите, пазете ги в себе си, продължете да се борите за нашата свобода. Хиляди умряли са под клетва, нека да осмислиме тяхната жертва. Не забравяйте имената на героите, пазете ги в себе си, продължете да се борите за нашата свобода. Хиляди умряли са под клетва, нека да осмислиме тяхната жертва. Хиляди тежко болни, бедноти и 8 милиона недоволни. Хиляди деца, чието живот зависи от управата, за повечето от тях дори не подозира държавата. Така лека по лека ги прегръща смъртта. После защо била такава младежта и малкото останала в нашата страна. Вече отлетя картината е лоша и ще става все по-зле. От нас зависи кога властието на дявола ще спре. Всички изради са на свобода, защото разполагаш до хора, убиват хора и изнасилват деца. Но той ли се интересува от това изнесе пълна нетрилога, а тъпи мафиотчета се бавят с народа. Искате ли безопасност за вас и за децата ви? Тогава излезте и се бийте за страната ви. И те пак закона нарушават, но има ли значение? Разследване ще има, да следва продължение.
Ние решаваме кога ще сложим край на мъките.